Зрители, сега ще ви пренеса в атмосферата на най-новия български телевизионен реалити формат. Искам да влезете в атмосферата, в духа на това, което ще се случи. Затова е тази музика. Затова професор Илия Илиев хвърля душата си в кларинета. Чувате ли? Българската традиция, българската музика. Къде е това място? Това е едно място, където кръвта на детите ни се смесва с млякото на бабите ни. Това е една земя, в която всички търсим корените си, но най-често намираме пластмасови бутилки и фасове. Кое е това място? Това е най-новия български реалити формат, който се казва Големия брат в кръвефермата. Тя е собственост на хан Нови хан. Обикновен селяндур, който се прави на софиянец. Хан Нови хан е брат на хан Соло. И двамата са имали гаджета. За гадже. Едно гадже са имали. Не, имали са две гаджета. Обърках се. Просто много информация имам и това е като турски сериал. Значи и двамата са имали за гаджета, едната красивата ханама Мусайбе и сестра и та две не вижда. А какво твърдат злите езици? Злите езици твърдат, че брат им резни го, също има нещо общо и с четиримата едновременно. Но не искам да се разсейвам. Не. Това е много важен телевизионен реалити формат. Пренасяме се директно в кръвефермата, където са заточени по желание и за много кинти VIP персони. А какво, уважаеми зрители, е българския VIP? Какво значи VIP? Временно имам пари. Това значи. Не е very important person, Цецо, а е временно имам пари. И така, при големия брат в кръвефермата на хан Нови хан са Елен Колева, Калин Терзийски, Жоро Совкин и Ути Бъчваров. Говори хан Нови хан. Ей, випселяни, казвайте за какво сте дошли тука и ще ви дам по 5 кинта. Аз съм тук, защото съм най-известният висок човек след Галивер в страната на лилипутите. Дойдох тук, защото съм световен шампион по бадминтон за малки хора, европейски шампион по шах за нанороботи и настоящ световен рекордьор по криеница за 7-годишни деца. Мислих, че ще играем бадминтон на тая маса, въпреки че сега съм под масата. Аз съм под масата, защото съм на 17 ръки, 2 кани вино, 4 бардучета ликьори, 1 прокиснало кисело мляко. И очаквам скоро да ме прокара. Иначе съм Калин Терзийски, острото перо на българската литература на здраве. Автор съм на десетки книги, есета, стихове. Останах известен с това, че спах с Елен Колева. Колко вдъхновяващо, Калине. Ти си мъжът на живота ми или, метафорично казано, жената на смъртта ми. Толкова те търсих под масата, Калине. Сега ще ти посветя едно стихотворение. Ох, Калине! Ах, Калине! Кой ли не поиска да ме мине?
Но ти в библиотеката ме на бара или беше на Централна гара? Добър вечер от мен, колега. Аз съм ловец. Ако ви дразня, мога да ударя рен за 3 минути. Да я сготвя с черно пиперче, малко багър, ще й вода едно морковче и ще напръскам с бяла сметана. Пръскай! Иначе, да здраве на всички, живи да се здрави! Говори хан, нови хан. Я се представете, бе, бастуни. И се запознайте, нали сте известни. Аз тия тук съм ги виждал само от кръста надолу. Така че нагоре много не ги знам. Но така като ги гледам отдолу, това е жената с брадата. Точно Това така. е мъжа с пуек между краката и кебабченцето с 2 кивита. Простак. Кой те знае тебе, бе? Кой е простак, бе? Ти си простак. Добре, че беше... Момченце, хубаво момченце. Добре, че беше хан, нови хан, да те покаже. Аз съм играла Шебнем в пиесата Шибил. Играла съм в пиесата Майонезата на откритата сцена в консервния завод. Печелила съм Аскер, Оскар, Аскюр и един златен шнорхел от театралния фестивал в Тутракан. А сега простак с простаците ще ти посветя едно стихотворение. Простак, какъв си ти тапак, чакарак, трака. Да кажа на всички, аз съм Оти Бачваров и съм най-големия кулинар. 150 кила, от които 80 кила сланина, 60 кила мас, 45 кила шкембе и малко черно пиперче. Сборът от килограмите ми минава 150, защото не съм ходил до туалетната. На здраве! На здраве, Терезийски! Аз вече не знам кой съм. След 8-та ракия вече не знам и къде съм. Не знам какво съм. Ти кой си, къде си? Аз съм трътка от безкрая. Защо съм тук, не зная. Обаче тази женица я знам. Познавам и в библейския смисъл. Познавал съм я в различни библейски смисли. Тя е светица ела и ме целуни. О, Мадоната, грешната Мадона с големите бомби. Кой съм аз? Калине, спри да пиеш. Ти си великият. Ти си великият Калин Терзийски и ще ти посветя стихотворение. Кой съм аз? Гиди Дърти Атанас. Говори хан, нови хан. Ей, Утьо! Кажи една рецепта, бе, Утьо! Разбира се, ще кажа след една питателна рецепта за малки, големи и още по-големи момиченца и момченца. Разбра ли ме, Совкин? Разбрах. Ути, ти знаеш ли, че кмета на Симитли е такова Бойко Борисов, бе? Значи, Совкин, Ево тук да ти кажем. така как съм се изправил, Да? искаш ли да пиеш малко водичка от извърш? Кажи за кмета на Симитли. Сега, това е друга рецепта, която не искам да бъркам. Взимате малко фенелче, нарязвате го на ситничко, поръсвате го малко с черно пиперче, бяло пиперче, косъм от гарнитера от Ибачваров, сълзи от Елен Колева, една сълза, чаша и половина плюнка от Калин Терзиевски. Като капне, топваме жоросовки за 15 минути, за да се получи манджичката по-хубав аромат. Че мириши! Мириши на лукс! След това хапвате и отивате за туалетната, за да правите пръцка. Ви пъжи, кой спи виното, бе?
Кой изпи виното, кой изпи виното? Аз изпих виното. Като дойдоха випаджиите, излязах навън да нацепя дърва и видях една кана с ледено студено винце. Как да не го изпия? Нацепих се като тапареши. Кой ми е папкал от паничката? Кой ми е спал в легалцето? Айде сега. Кой ми е акал в гарненцето? Аз? Що? Супер! Всичко е толкова е прозаично. Совкин, кой ми яде онова, кой ми направи онова. Ние да не сме в Снежанка и 7-те джуджета, Совкин. Я се изпрем малко, Защо да бе. не сме? Не мога, това е. Това ми е максимума. Сега ще ти посветя едно стихотворение. Ти си весело момченце, ще те плесна зад вратленце. Аре, патима! А сега искам да кажа едно стихотворение за продуцентите. Хей, Иван, хей, Андрей, жена ти где е? Сте известни, защото големият брат в кръвефермата не знае нищо за вас. А и в Уикипедия няма нищо за вас. За по-възрастните почитатели на късното кино, аз съм известен като малкия Совкин с големия Совкин. Така като гледам в VIP кръвефермата има камери, басейн, жени. Така като гледам ще ми се получи нова партия бридж. И искам да се похваля, че за много жени съм предпочитан любовник и избират мен от чисто практични съображения. Когато разгневения съпруг се върне, той търси в гардероба, търси под леглото, но никога не се сеща да потърси в нощното шкафче. Уважаема публика, аз съм известен с това, че мога да пълня чешленца, да тъпча пуйчици и да кормя ривенца. Утио, направо вдъхновена съм. Значи на мен ще ми се получат нещата, така ли? Люта чушка, кой ли после ще ме мушка? Но да се представи с това, което съм известна, да не кажа не безизвестна. Аз съм в кръвефермата и обожавам на Калин Терзийски творчеството. Браво! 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 Аз съм известен със своите романи. Оня роман, оня другия роман и ония другите два романа. Чел съм ги. Значи, като пи на 4 водки и написан за една вечер Властелина на пръстенето. Почват да ми се превиждат орки, елфи и джуджета. Опа, джудже. На кой викаш ти джудже, бе? На кой викаш джудже? Алкохолик. Орк! Калине, моля те. Калине, не ти отива. Говори хан, нови хан. Какви съвети на дедите и бабите ще пренесете в кръвефермата на големия брат? Аз ще пренеса завета на баба ми. Помня баба как ми казваше. На баба Утито. Така ми казваше тя. Помни, Ути. Когато белиш люст ветералук, когато тънката не се соля, соля и дебелата. Този съвет от сега ми помага в живота. Разбрали, бе? Разбрах. И вземи си чашата, че се отдавиш малко по-напред. Кажи ти къде стана ловец? В Етрополе ли стана ловец? Аз Карай, пичам. както е. Моя прадедо беше голем българин. Голям българин беше Абе, ти си прадедо. бил голем мръсник, бе. 1,35 м. Абе, ти си бил много мръсен, бе. Защо е, Утлио? Много мръсник си, бе. Когато дедо... Я се изправи. Не мога, това ми е максимум. Ето. Като не можеш тогава, що взема с хората? Слушай сега, когато дедо беше на 45 години, за малко турците да го вземат еничарин с децата. И той ми викаше, дедо, дедовото, в нашия род никой не е по-голем от хляба. И верно. Аз, когато бях на 7 години и попитах дядо си, дядо, вярно ли мен ме е донесъл щъркела? А мен па ме е донесло едно връбче. А па мен па ме донесъл един кран. 7 тонен. Кичове! Хванах покемон. Да, Ей, селяни, оставете писателчето да си каже думата. Евала, Кажи, Евала, писател. само ти ме уважаваш, хан, нови хан.
Значи, какво трябва да говоря? Когато бех на 7 години, питах дядо си, дядо, вярно ли мен ме е донесъл Щъркела и ме оставил в зелето? А дядо вика, не, донесаха те Жоро и Торньо и те те оставиха пред вратата и престани да пиеш вече. На мене баба ми, старата Срандак Колева, също беше поетеса. От нея съм наследила зъбите си. О, добре, че сте станали. Супер. Колко възвишено. Да ви кажа за баба ми, тя ми отвори очите за поезията. Казваше, о, Хелена, Хелена, ти си зелена оглена. И от тогава живея като в приказка, в една поетична приказка. Колко принца са ми целували жабата, тя си остана все в жаба. Кикирица. Випселяните, я си поставете по една задача един на друг и ще ви дам по 2,50. Аз ще поставя задача на Жорката. Педе човек, лакът брада. Жорка, можеш ли, моето момче, да ми удариш един шамар без да скочиш? А ти можеш ли да ме фанеш за без да се навеждаш? Простаци не ви отива. Не ви отива. Стия се правилно красива. 90% от красотата ти може да се махне с мокра кърпа. Ако позволите... Черен пипер такъв. Аз, ако позволите, ще поставя задача на Елен. Ако не може да изпие 2 бутилки вино, да ми ги даде на мен. Добре, вижте. Аз ще предложа една интелектуална игра. Довършете римата. И така. Ходя весело в гората и се чеша по... А сега. По яйцата. По брадата. И се чеша по Простаци. Вижте, не ме ядосвайте. Не ме ядосвайте, защото като се ядосам, ставам страшна. Сериозно ви казвам. Ти бай сега си ядоса на моето момиченце. Говори хан Нови хан. Какво сте правили от земеделските задачи, с които тук няма да се сблъскате? Защото тук само ще клюкарстваме. Аз съм клал прасе, сутринта се бръснах, ма няма ги вече тия традиции. Между другото, знаете ли какво е казал един баща веган на сина си също веган? Айде, сине, прибери се, ще колеме динята. Аз съм била майонеза с тия 2 ръце. Първо с едната, после като се уморих с другата и накрая с 2. И накрая си помагах и с крака, но от мен да знаете, в майонезата няма яйца. Значи, аз веднъж брах ягоди и се загубих в гасталак. Значи аз пък ядох овес, пих спирт, дестилирах го и сега чакам да изпикая уиски. Това беше всичко от юбилейният първи сезон на Големия брат в кръвефермата в Хан Нови хан. Ако искате втори, пишете на нашата анкета на интернет сайта www.tъпопродължение.vip.